На 8 септември Православната църква отбелязва празника Рождество на Пресвета Богородица, известен в народната традиция като Малка Богородица. На Малка Богородица се чества рождението на Христовата майка. Големият християнски празник Рождество на Пресвета Богородица бе почетен от хиляди петричани, които се помолиха за здраве и благоденствие в архиерейският храм Успение Богородично на Пресвета Богородица. От 1 октомври минималната пенсия става 370 лева, а обезщетението за отглеждане на дете през втората година от майчинството 650 лева. Три години цял Петрич се вълнува от битките, които води Йоанна от село Яворница за живота си. След повече от две години лечение, лекарите установиха, че всичко лошо е преминало. Съвсем скоро обаче се разбра, че Йоанна има тумор и в главата. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в сряда, 8 септември. Аз съм Любка Митева. На 8 септември Православната църква отбелязва празника Рождество на Пресвета Богородица, известен в народната традиция като Малка Богородица. На Малка Богородица се чества рождението на Христовата майка. Според българските традиции, Рождество на Пресвета Богородица се отбелязва предимно от жени, за да им помага Богородица в беда или тежка работа. Малка Богородица е един от най-почитаните празници, на който се провеждат събори из цяла България. Според обичаите, стопанката на дома приготвя празнична пита. Тя не трябва да шие и тъче, за да не се разболеят децата в дома. Празника се отбелязва тържествено в Роженският манастир, където днес Светата литургия бе отслужена от негово високо преосвещенство, Неврокопският митрополит Серафим. Днес църквата почита раждането на Света Богородица. Едно изключително значимо събитие в историята на целия човешки род. И го възпява църквата в празничния трупар, като казва Твоето рождество, Твоето раждане, Богородице Дево, възсия или чрез Него възсия на света радост, защото от нея ние вярваме и изповядваме, че се е въплатил Единородният Божий Син, който прие човешката ни природа, дойде и живя сред нас и извърши нашето спасение. Тъй, че началото на нашето спасение е с въплъщението и раждането на Богочовека, на нашия Спасител и Господ Исус Христос, но този велик момент в нашата човешка история има своята подготовка. И тази подготовка се завършва с произрастването на най-чистия, скъпоценен и свещен плод от човешкия род, Света Богородица и Преснодева Мария, от която се ражда от нейните праведни родители Йоахим и Анна. Да бъдем внимателни и да изпитваме всичко това, към което този свят ни тече. Да не вземаме пребързи решения от властта и натиска на страха, който ни се внушава, но да търсим в молитва отговор и Божие напътствие за това, което трябва да правим и в тези изпитания, които днес преживяваме. Защото преди всичко те са трудни за разпознаване и за разбиране. И ако се вгледаме внимателно в това, което се случва около нас, в нашия живот в света ни, можем да се спомним за древните човеци, които тръгнаха да градят Вавилонската кула. Водени от гордостта си, егоизма си, себелюбието си и неразумието си.
но Господ не допусна това тяхно дело да се завърши, като обърка езиците, раздели езиците, за да не могат тези хора, които тогава са се устремили в своето безумие към нещо безсмислено, но и гибелно, да се разбират помежду си. Днес обаче, като гледаме, че пак светът се стреми и гради Вавилонска кула, може би не една, но много, и тъй като вече езиците са разделени и сме се научили да общуваме с преводачи, Господ като че ли допуска нещо друго, да се объркат умовете ни, за да не може да разбираме кое е правилно, кое е неправилно, кой говори истина, кой говори лъжа. Но това е така само ако човек живее без Христос. Този, който обича Христос и има Христос в своя живот и се стреми към Него, знае, че пътят, истината и животът е Христос. И Той е най-ясният ориентир и за всяко нещо, което в този свят се случва, тъй че чрез вярата ни в Христа и живота ни в тази вяра ще можем да различим онова, което трябва да следваме и онова, което трябва да отхвърлим и по никакъв начин да ни приема. Господа ни вразумява и да ни просвещава. По молитвите на Света Богородица, на нейните правите родители Йоким и Анна и на всички свети. Амин. Големият християнски празник Рождество на Пресвета Богородица бе почетен и от хиляди петричани, които се помолиха за здраве и благоденствие. В храм Успение на Пресвета Богородица архиерейският наместник отец Павел отслужи празнична литургия, докато миряните смирено молиха за здраве и късмет в домовете си. А как празника се отрази на търговците, позиционирали се около черквата, вижте в следващия репортаж. Първо честит празник, дами! Благодаря! Жива и здрава да си и ти! Днеска действително е голям празник, хубав празник, чудесен празник. За какво се помолихте на Богородица днес? Какво? За какво се помолихте в днешния празник? Молим се за здраве, за късмет, за всичко се молим. Здраве най-вече. Най-вече за здраве, благоденствие и да се оправи държавата. Че в момента сме много зле. Не се знае какво ще стане. Честит празник. Благодаря. Има ли така миряни, които идват да посетят? Да, днеска имаме доста хора. Благодаря на Бога. Празника е голям. Какво ще пожелаете на всички жители? На всички здраве, късмет и доброта. Честит празник! Благодаря, благодаря много! Здраве и късмет пожелавам на вас и семейството ви. Има ли хора днес? Специално днес още малко се вижда ранко така, но с нощи бехме тук, имаше много народ. Днеска още така е малко слабо, но предполагам, че ще дойде, да. А търговията върви ли? Търговията, специално моята търговия. Аз съм доволен, понеже така съм свикнал в живота. И от малко съм доволен и от много и нямам проблем въобще в живота с тази работа. Както се казва, слава на Бога. Точно така, благодаря, слава на Бога и на вас и на мене. Какво ще пожелаете на всички днес? Е хубав голям празник, Богородица да пази всички. Така, ще пожелая на всички хора само да знаят едно, че живота е един. И днеска си тук, утрите няма, да нема тия злоби, тия завиждания и тия всеки да си гледа живота и да поживее малко, да използва това хубаво, сладко време,
да се поживее истински. Това е истината в живота. Здравейте! Доколкото разбрах, вие сте от Киев, но живеете в Сандански. Днес сте в Петрич на връх празника на Богородица и продавате православни икони. Хората проявяват ли интерес? Много. Много и интересуват се от всяка икона. От това, че имам огромен избор икони, всяка икона има различно назначение. И в български черкви не говорят това, какви малки работи. Обаче за човеци това много важно и много интересно. От това, че човек може да научи за какви проблеми може да намери отговор от коя икона. Петричките потребители така спряха ли се, купиха ли си от вас нещо? Днес е, така както казахме, голям празник. Много, много. И интересуват се повече пазене за апартаменти, за офиси, пазене от насилие, икони и за семейство. Днеска празник за семейство. Всички да бъдат живи и здрави, пък в крайна сметка трябва да се уповаваме на Бога, за да ни помага. Да. Иначе той най-хубав нашият идеал в живота. Аз мисля, по моя изглед, християнство, православие, един от най-интересни на модерен език, най-интересни предложения дават за идеали, за човеци. А откъде са тези икони, които предлагате тук? Да, това от Киевска пещерска лавра. Чак от там? Да, право от там. Вие нали сте си от Киев и оттам идват нещата. Добре, какво ще пожелаете на всички по повод днешния празник? Здраве и мир, и здраве и мир. И в семейство, и в държава така. От 1 октомври минималната пенсия става 370 лева. А обезщетението за отглеждане на дете през втората година от майчинството 650 лева. Това решиха депутатите с приетите на второ четене текстове от промените в закона за държавното обществено осигуряване. Депутатите гласуваха с 148 гласа за, против 1 и 21 въздържал се минималният размер на пенсиите за осигурителен стаж и възраст от 1 октомври да стане 370 лева. Депутатите подкрепиха и предложенията на Изправи се БГ, ние идваме и БСП за България за увеличаване размера на майчинството през втората година от 380 на 650 лева. По време на разискванията Георги Гьоков от БСП заяви, че от левицата ще подкрепят предложението на Изправи се БГ, ние идваме за увеличаване размера на майчинството. Майя Манолова коментира, че увеличаването в размера на майчинството през втората година е за 30 000 майки. Според нея това е помощ, която е особено важна в периода на пандемия. След като гласувахме плюс 300 милиона лева приходна част в бюджета на държавното обществено осигуряване, от тях 25 милиона са за работещите жени, обясни Манолова. По думите и това са пари за осигурените майки и работещите жени, които отглеждат своите деца. Това не е жест, а дължимо действие на българският парламент. Също така добавка от 120 лева за всеки пенсионер за октомври, ноември и декември прие окончателно парламентът в актуализацията на бюджета на държавното обществено осигуряване за 2021 година. Предложението за 120 лева добавка към пенсиите беше прието с 122 гласа за, 93 против и 3 гласа въздържал се. От Има такъв народ и Демократична България гласуваха против. С промените в бюджета за ДОО беше одобрена и добавка от 50 лева за пенсиите за септември. Максималният размер на получаваната една или повече пенсии без добавките от тях от 1 октомври става 1500 лева, решиха още депутатите. Три години цял Петрич се вълнува от битките, които води Йоана от село Яворница за живота си. Едва на 15 години тя чува страшната диагноза тумор на меките тъкани. След повече от 2 години лечение, лекарите установяват, че всичко лошо е отминало. Съвсем скоро обаче се разбира, че Йоана има тумори в главата. Затова ще се наложат още средства за нейното лечение. За целта бе организиран концерт на стадион Цар Самуил, който впечатли с мащабите си и с подкрепата на хиляди петричани, които уважиха това благотворително събитие. В усилия да дадат живот на това ранено ангелче от Яворница.
Още в 19 часа публиката започваше да запълва трибуните на стадиона в очакване на големите тин звезди на България. Признавам си, толкова много хора не бях виждал на стадиона от златните години на Беласца, когато играеше в група А. Поне 4-5 хиляди имаше на стадиона, по мое скромно мнение. Концертът бе планиран за 20 часа, но по прозични причини закъсня поне с 40 минути. Това обаче не попречи на доброто настроение и настройката за един невиждан за последните години концерт в Петрич. За това, разбира се, заслуги имат музикалните звезди от Петрич и страната, които взеха участие. Началото се развихри Мария Гогушева и Костадин Запрев. И двамата си изпълниха страхотно песните, но нямаше го заиграването с публиката. Компенсираха следващите музиканти, които са идоли сред тинейджерите. Пашата, Торино, Адам, Симона, Антонио и Яница. Концертът бе повече от 2 часа и със всяка минута се разгорещяваше атмосферата. Публиката крещеше и се кефеше на Макс. Черешката на торта бяха изпълненията на санданския Слава и Райна, която изпя хитови заглави от нейния репертуар и обра овациите на публиката. Дали са доволни от обществената подкрепа, екипът ни потърси един от организаторите на концерта, Божидар Яков, който от Яворница и преподавател в училището в село Скрът. Първо място искам да благодаря на всички хора, които присъстваха, и на организаторите. Ще спомена името на едно от момчета, Васил Бакалов, се казва, едно страхотно младо момче от Сандански, който се погрижи за почти всичко, заедно с неговите приятели. Също така да навия и изпълнителите да дойдат, които също така ще вметнат, че го направиха абсолютно безвъзмездно. Никой не е поискал нищо. И то актуални хитови звезди. Да, може би всичките идоли на по-малкото поколение, така да наречем. То си речеше как децата се забавляваха. И не само децата, всички възрастни. Мисля, че е нещо уникално. Отново в нашия град, хората тук в нашата община показаха, че са едни страхотни, задружни и винаги отвръщат на подобни каузи. А и не само на нас, на много, които имат нужда. Да, и друг път сме си говорили, че петричани са солидарни. Да, само най-добрите думи и с хора, които коментирам, понеже имам познати из цяла България. И това, което те казвате, че шапка свалят на хората в община Петрич. И още веднъж им благодаря на всичките, които присъстваха, и не само, и тези, които подкрепят Йоана от вече трета година. Щях да ви питам, вече трета година водите тези битки, до къде стигнаха нашите битки? Към момента, какво е състоянието на Йоана? Към момента, както повече хора знаят, през май месец бе открито отново туморно заболяване, този път на главата. И бях назначен химиотерапии 6 на брой, а премина 3, остават още 3, но вероятно ще се наложи и оперативна намеса, защото има останки от остатък от тумора. Но това ще стане ясно до края на седмица точно какво ще се прави и каква ще е сумата, защото в сряда или в четвъртък, не съм сигурен, един от двата дни предстои преглед. И тогава ще има повече яснота.
Имате ли нужда от повече пари? Ами, със сигурност. Там, не знам, всичко струва пари. И да, то доста. Но точно за крайна сума ще може да коментираме след... Не, смисъл, в края на седмицата, защото не съм... Но и също... Да, всички знаем какво действие има химиотерапията, че не се чувстваш изобщо добре, но самата Иванов вчера беше на концерт и беше във форма. Каже, че я зареди изключително много. С енергия, с положителна енергия и не спря тя да се забавлява заедно редом с всички хиляди ветричани, които бяха там. Съвсем скоро предстои още една инициатива. Ще бъде организиран велопоход от клуб Бела Екстрим до връх Конгур, каза още за телевизия БАЦ Божидар Яков. Набраните средства ще отидат за лечението на раненото ангелче от Явоница Йоана. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна, празнична вечер, дами и господа! Максималните температури ще бъдат между 36 и 41 градуса. За София, Смолян и навътре в сушата в областите Варна, Бургас и Добрич се очакват около 37 градуса, сочи справка в сайта на Националния институт по метеорология и хидрология. По Черноморието ще бъде слънчево, ще духа бриз. Максималните температури ще бъдат 30-32 градуса. Температурата на морската вода е 26-27 градуса, а вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Над планините ще бъде слънчево, след обяд скупеста облачност. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър. Максималните температури на височина 1200 метра ще са около 31 градуса, на 2000 метра около 24 градуса. До края на юли и в началото на август времето ще бъде слънчево, през повечето дни в по-голямата част от страната и почти тихо. Купеста облачност ще има в часовете около и след обяд, почти без валежи. Временно северозападен вятър ще духа в Северна България в петък и събота. Тогава за кратко температурите слабо ще се понижават. Ще се създадат условия за развитие на купеста облачност след обяд над Северна България и в планините. Възможни са изолирани краткотрайни валежи, гръмотевици и локални интензивни явления. На юг ще остане горещо с температури в низините около и над 40 градуса.